up the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, bang. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it while the club crowd are just watching. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Now work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Now work it out. Hey, said our hustlers' work is never through. We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Deaf looking plush, ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff, and all my people with my trust. Holding down for my city. If they're asking you, I'm not guilty. Only thing that I'm guilty of is making you rock with me. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Now work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Now work it out. Said our hustlers' work is never through. We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Здравейте от мен. Ще сложа малко част от клипа. Бъгна се нещо микрофона и трябваше да спра за малко. Но отпечатвам съм тук. И малко може да не сте ме чули, защото, както казах, ми се бъгна микрофона и първите няколко секунди, 20-30 секунди или там минута, не знам колко е, няма да има никакъв звук просто, за което се извинявам много. Можете първи клип. Видяхте какво направихме. Може би ще сложа някаква музичка още в началото. Виждате с доста стабилно камионче сме, 700 коня, Volvo. Затова го направихме на нашето любимо. В принцип в почти всичките ми кариери съм си избрал Volvo-то за най-любимото, защото според мен той е най-доброто в играта. Едно от най-добрите. Чайте тук на него обът. Така. Така, да настъпим малко на гъста. По-хубаво е, че ни пусна курс от над 100 км, защото виждате, сега ще спечелям по-голям опит и повече пари, а не от тия първите курсове от по 1 км, 0 км. Така че за мен така е много по-добре, че ни пусна още първия курс. Така. Аз между другото съм си сложил такова. Хронометър съм си пуснал и 14 минути или там 15 ще го направя клипа. Ще видя, ще гледам да направя курса още в първи епизод. Ма за тази работа трябва да направя нещо друго. И
Това изключвам го само да сега и мисля да кажа така между другото без speed limiter, защото все пак още нямам cool значката и няма да мога да правя клипчета над 15 минути. Може малко да ви лагва, няма много стабилен компютър. Много си просто. Това. Ще гледам следващия клип да не лаги. Много се извинявам, просто бързо за да запиша първия си епизод. Още днес. На вторник, мисля, че сме днеска. И понеже е лято и въобще не ги гледам дните, само съм запомнил, че днеска е вторник. Така. И ще карам с 105. Така. Изчакайте само за малко. Виждате, даже и на ниско няма да го сложа, за което много се извинявам. Не знам просто как да го върна към началните. То в началото. Само не знам как да го. Ще видя така. Добре, както да е. Малко ще лаги този. Много се извинявам. Просто сега и компютъра ми нещо много бавен. Следващия клип просто ви обещавам, че няма да има такъв проблем. Че няма да лаги толкова. Чудя се между другото дали я снимам в V-Box или в YouTube. Ама мисля остана сега в V-Box и по-късно може и да си направи канал в YouTube. И да ги прикачам така клипчета, защото в V-Box дори да вземе cool. Мисля, че не можеше по един час да правиш клип. Не знам, може и да може. Аз преди съм качвал само в YouTube. Само това ще ви кажа. В YouTube каналите дори аз не си ги спомням. Как се казва? Вижте какво селско каране от моя страна. Просто съм отворил много програми и затова лагва. И нещо и компютъра много слаб. И затова и лагва. Аз не съм направил там едно нещо допълнително, за да не ви лагва. Както казах, бързах, за да го заснема клипа. Така, да се надяваме, даже и че ще е по-кратък клипа. За което извинявам се, ако е по-кратък, ама искам просто, колкото за първи клип, да разберете какво, как ще качам, кога и така. Видяхте малко ни... За малко щехме се обърнали на завоя. Но е нормално с 130. Ще се опитвам да качвам всеки ден. Даже може и по 2 епизода на ден, но ще видим. Ще видя въобще. Ама като почвам на училище няма да качвам много. Аз ще си запиша още през лятото клипчета, ама няма ги качвам много често. Поне няма да им почти никакво време. Ама това е са отделна тема и са още сме лято и да си кефим, че още лято. Така, виждате просто как скочихме на спирачките. Остават ми само 12 км и ще направим първия си курс. Виждате. Едно съм секат просто. Поне не сме ударили товара. Това е доброто му. И ще ни даде отлично. Междуто първо няма да дигна дълго разстояние. Извиня. Няма да дигна дълго разстояние, ами доставка на време, понеже с това по-бързо ще си дигаме XP-то, а по-бързо като дигаме лева. Съответно от XP-то е лева. И като дигаме повече левели, толкова повече дълго разстояние.
После екошофиране, като вземе камионче. Ама са. Така. Опа, не спомням какво направих с картата, просто много съм зле. Така. Мисля, че бях до село Плам, която ето тук първата, където е направо, така че хвана и червеното. Ето, видяхте ли сега колата какво направи, просто голяма цигания. Нали, светна... Извинявайте, ама гледам да не им запуши лявото пътно. Както и да. Това... Видяхте просто каква цигания направи колата. То стана жълто, наби спирачки и на червено тръгна. Явно стана зелено, щом колите тръгнаха. Аз така се ориентирам по тях. Ето. Извиняваме, за да паркирам. И няма никакви ремаркета, с което ще ни е по-лесно. Кажете, ще паркирам така, сега ще има мюкси. Това са написа. Да, мюкси. Не паркирам се. Ето, искаме. И ето, девет експресивно. Девет експресивно. За което се извинявам. Чакайте само, докато зареди. И мисля, че това ще е достатъчно. Мисля това да е края за този епизод. Надявам се ви е харесал и до скоро!